Чисти, тати. Чисти, помагай на мама. Точно така, хубаво. Гостината. Давай. Трябва и да научиш Ашик. Виж, мръсно е пред вратата. Не, там, да. Браво, бе, Мишоле. Изкара за една близалка. Ще съсипате репутацията на нашата кралица. Аз мисля, че трябва да говоря с кралицата. Ние са лигави, защото ще накаже да ни чистиш. Ало, кралице, имаме проблем. Принцеса Амелия казва такива неща за вас. Трябва да направите нещо. Ага, да, разбирам. Виж, мога да говоря с пръста си. Амелия, поведението ти оскърбява. Миша, какво правиш? Чистиш ли, а? О,